Savvy? Savvy? Сави? Сави! Оставете ми на мира! Искам да съм сама! Сави, ете! Хайде, ела, Сави, нас! Не, ела! Добре! Това нашето чисте! Сави? Сави? Яш! Трябва да ядеш полезна храна! Яш! Яш! Яш, Сави! Яш, като имаш, като можеш да ядеш! Не! Аз възразявам! Тя ще яде! Ще яде! Ще яде! Ще яде! Тя няма да яде! Няма да яде! Сави? Ще я... Добре. Нахраних се. По-добре ли си? Да. Ами, темата с Брок. Мразия Брок. Тя всичко ми направи. Тя е като лъв, който е най-гадния на света. Сави! Сави! Идваме с теб! Ще ви разкажа една история. Играх си с Брок изведнъж с моята приятелка Брок, която вече скарахме изведнъж. Бам! Видях тази Брок и вече мразя другата ми приятелка Брок. Но тя не е виновна. Да, не е. Дрън. Наистина, не е виновна. Да. Дън! Да! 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 Госпожа, готова съм. Представляте! Добре. Тръгвам си. Ей, хора!